Обратно сме в студиото на Звезден прах. Както вече споменах, ще си говорим за изобразително изкуство с Юлиана Манолова, която е собственик на галерия. Юля, здравей! Здравейте! Благодаря, че прие поканата да ни гостуваш. Вече и студиото ни е така обаграно с ваши картини. Ти си, както вече казах, собственик на галерия. Млада, смела и амбициозна дама си. Благодаря. Мога само да разкажа на нашите зрители. Завършила си бизнес администрация в Бон, счетоводство и финансов анализ в Кембридж и се занимаваш с това красиво изкуство, рисуването. Да, изкуството винаги е било моя голяма страст, още от малка. С различни видове изкуства. Аз съм израснала и с пеене в детския радиохор. Само косата си мръзни от другата страна, от микрофона, да. Добре, готово. И така, това е... В началото беше мечта, след това, като започнахме да говорим с приятели и с семейство, разбрахме, че всъщност може да стане и реалност. Не е много трудно. И така и вече Алфияни, галерия Алфияни е един факт. Галерия Алфияни, която е една от младите галерии в София. Абсолютно. На малко повече от месец. Какви изложби имахте до сега? Какви експозиции? Започнахме с един много силен старт, с една еротична изложба на една млада бесарабска българка, казва се Йона Токосер. Тя едва на 26 години. И вече има зад гърба си множество изложби, които един художник на тези години обикновено започва да трупа много по-късно. Еротичната изложба беше много интересна, защото заглавната картина към нея беше отказана от няколко галерии преди това. Тоест те са отказали да я изложат? Да я изложат, да. Тя самата, тази картина не беше специално нарисувана за нашата изложба, но решихме да бъдем смели и да я покажем, защото тя представляваше така нещо, което тя е преживяла. Тя е израснала в Украйна, Чернобил е тема, която я е вълнувала и мисля, че ние спечелихме много от това и нейното приятелство включително. Ние, за съжаление, не можем да я пуснем поради технически причини, но може да ни опишеш картината как изглеждаше. Съжалявам, уважаеми зрители, днес сме като пред уволнение. Не пред уволнение, като пред почивка, нали? Всичко си прави, кой каквото си иска, това си прави. Да опиши, моля ти се, картината. Няма проблеми, да. Картината представляваше една жена, която, за съжаление, е пострадала от радиацията там, в резултат на което има повече крайници от обикновено. И поради факта, че тя е един тип гротескна картина, която всъщност е реален човек, който дори е имал дете, но галериите решили, че това не е подходящо за изкуство. И аз ще се радвам. Който да купи тази картина? За съжаление, не. Огромен проблем за пазара на изкуството в България е, че няма достатъчно колекционери, които така със страст подхождат към изложбите в България. Добре, хубаво, ние понеже имаме покрити от сегашната ви изложба. Абсолютно. Нека да го пуснем и да го обсъдим. Тя е един друг автор. Юрий Ковачев се казва. Да. И той тази година има юбилей, навършва 50 години. И това е една юбилейна изложба, която е събрала разнообразна част от неговото творчество. Той е много интересен автор, защото не влиза в нормите. Обикновено критиците казват, че един автор е хубаво да има един стил, а той е безкрайно разнообразен. И точно заради това ние толкова много го харесваме и публиката го харесва. Вече имаме няколко продадени картини от изложбата, което е чудесно. И затова искам да поканя и вашите зрители. Ние работим на такъв принцип, че преди да приключи изложбата не даваме картините на техните собственици, така че те могат да дойдат и да се насладят на неговото творчество до 9 юни. А тези картини, които сте тук в студиото, те от кого са? Всъщност ние в момента, понеже продължаваме да виждаме покритието, ще ги видим след малко по-детайлно, но все пак... Така, тази картина, която сме показали тук в вашето студио, е на една друга наша... Тази зелената. Тази зелената, която е между нас, да. Авторката се казва Кристина Средкова и в момента жъне не бива успех по целия свят. Има самостоятелна изложба, насрочена
за октомври месец в Ню Йорк Бродвей Gallery. И ние имаме невероятния късмет, удоволствие и чест да имаме една нейна картина, която спечели първа награда на Bulgaria Art Week за категорията авангардна живопис. И както виждате, тя е много, много силна картина с много такива крещящи цветове, зареждащи цветове. И това е специфично за изкуството на Криси. И аз съм сигурна в нейния невероятен успех. И ще изложим и тази картина отново след 20 юни. Аз не знам тук обаче дали ще могат да се видят, дали се виждат и тези картини, които са зад мен. А това е снимка. Това е снимка, това е фотография на Александър Молов, който е приятел на галерията. Ние също работим с него. И така една от нашите мечти, моя и на Снежи Онова, с която работим, е да излагаме и повече фотографии. Защото фотографии в България има много и те имат нужда от поле за изява. И аз мисля, че това ще се случи в следващите месеци. Ще имаме редица интересни фотографски изложби, за които се надявам да си говорим и по-нататъка също. А тази зад тебе, която сте изложили? Това е картина също на Юрий Ковачев, която е в неговия така по-свободен стил. Моя любима е тази, затова реших да я донеса и нея. Тук сме донесли и твоята любима, после ще ти я покажем. Коя е моята любима картина? Твоята любима, разбрах, че е дамата. Аз много харесах, ние видяхме в началото на покритието. Абсолютно. Когато Снежа ми каза, че тя ти е допаднала най-много, не можехме да не я донесем да я видиш и наживо, защото наистина смятам, че изкуството трябва да се види на живо, за да бъде оценено истински. Добре, кажи ми, трудно ли е за един млад художник или фотограф, който е направил такива красиви снимки, каквито виждаме тази зад мен, да намери галерия, която да направи изложба на неговите произведения? Ами може да бъде и много трудно, защото обикновено така галериите с по-дълга история, тяхната програма е запълнена понякога и за години напред. И наистина може да бъде трудно. И затова такива млади галерии като нас, с млади галеристи и собственици, ние сме ориентирани предимно към тези хора и се стремим да им помагаме, като и работим на този принцип. Да не се заплащат изложбите, ами да оставят нещо в галерията, което мисля, че всеки млад фотограф или художник би се зарадвал на такова предложение. Добре, т.е. по принцип тогава това е практика, защото аз въобще не съм наясно с това как стоят нещата с галериите и с художниците. За да направи една изложба един художник, трябва да плати наем на галерията, така ли? Обикновено да. Или другия вариант е да остави някакво произведение за галерията. Като се случва, ние примерно участвахме в една благотворителна изложба, изцяло да финансираме ние изложбата. Това беше заедно с Васил Петров и Панчо Малезанов, художника, за един манастир, за поправката на неговия покрив, който наистина се свличаше, беше много тъжна история. И така и ние го финансирахме изцяло със собствени средства. Художественото изкуство скъпо занимание ли е? Ами, за огромно съжаление изисква инвестиция, която за щастие в България, ако я сравним с останалата част от Европа, е доста по-ниска. Тук разходите по започването на бизнес по принцип са по-ниски. И мисля, че е необходимо. Но не е това най-важното. Свидетели сме на много успешни галерии, които са започнали от нищото. Трудно ли се намират художници, които така да успяват да се продават на българския пазар? Примерно, Юрий Ковачев, сегашната ни изложба. Толкова лесно продаваем. Наистина хората разбират стила му, харесват го и го купуват. Но, примерно, първата ни изложба с Йона. Йона е една много експресивна дама, която има свой собствен стил и виждане на това как трябва да се случват нещата. Там е по-трудно. Там нещата са с колекционерска стойност и не е типичната картина, която човек би закачил в своя дом. И там наистина е по-трудно да се намерят купувачи и затова ние гледаме и към чужбина. Това означава ли, че има различни стилове на продажба?
Тоест, има едни такива, които се купуват, за да се поднесат за подарък. Има картини, както ти каза, с колекционерска стойност. Има такива, които просто са за да си закачим на стената в коридора, например, минавайки покрай нея и така нататък. Има ли такова нещо? Може ли да се разделят по такъв начин? Може, но аз не мисля, че е правилно, защото самите автори не го правят. И авторите рисуват това, което им допада, това, което им харесва. Аз смятам, че ако един художник рисува без да обича това, което прави, той няма да просъществува дълго като художник. Така че тук авторите, които сме ви донесли, са точно такива. Хора, които обичат това, което правят, рисуват това, което харесват и за щастие успяват да го продадат. В този ред на мисли, ето вече казахме, че Юрий Ковачев продава много. Да. За предишната ви авторка, тя няма ли го този момент, в който тя да иска да стане тя по-комерциална, за да може да продава нещата си и да влезне в един кълъп с всички останали комерциални продаваеми творци? Аз си пожелавам да не става такава, ми да запази себе си и да намери клиентите, които наистина ще оценят изкуството. И защото тя ги има. И имахме няколко запитвания за нейни картини, които са от чужбина, което показва, че тук пазара на изкуство още не е достатъчно развит, за да могат хората наистина да колекционират.